Здравейте всички от VBOX 7, това съм отново аз, Team Banks и продължаваме третия епизод на Grand Theft Auto Playthrough. Значи сега отивам към мисията, тя е само една. Защото минах всички мисии на Луиджи за сега. И да, искам да кажа, че ще качвам сега клиповете в YouTube, защото виждате в VBOX епизод 1 колко с лошо качество, че не е много хубаво, а в YouTube ще бъдат доста по-добри. И сега ще видите втория епизод е от YouTube. И третия ще бъде от YouTube съответно. 800 на 600. Просто ще са по-готини. Качеството ще е по-хубаво и ще ви е по-добре и на вас, и на мене. И знам, че при геймплеовете се натрупват много хейтери, но какво се прави от такъв живот? Няма значение, мен не ми пука. Че се натрупват много хейтери. Така че... А за тези, които гледат клиповете ми и ги слагат любими и ги оценяват добре, искам много да им благодаря. Защото... Да. Това искам много да им благодаря. И... Сега искам да видя какво е това тука. Омага, бас тъпто ченге. О, шит. О, тази мисия е гадната. Да, трябва да ги убия. Сай тия ще убия. What the fuck? Да, убихаме. Но минах мисията, това е важното. Сега ще отида до амото, до пистолетчето, да си взема. Той ще се опитам да го намеря. Умрях, но какво да се прави? Важното е, че минах първата мисия. Да, добре. Перфектно. Добре, тази мисия беше лесна. Не беше толкова лесна, защото ме убиха все пак, но... Махи себе. И който иска може да се абонира за профила ми в YouTube. Не го карам. Ако искате само. Добре, Ван Хейст. Демидж. Сигурно нещо трябва да го бутна, или не знам какво трябва да го взривя. Той се едно и аз съм с някаква добра кола, направо. Но пък бързо си е това ванчето моето. Нека видим какво е това. Я. О, шит, това е полиция, бе. Да, трябваше да имам оръжие по-добре. Или нови коли да търся, не знам какво. Да, така доста добре си го блъскам. Да, доста звездички ме гонят, виждам. И ме стрелят. Но ще мина тази мисия, каквото и да става. What the fuck? Oh shit. Добре, epic fail. Сега... Значи... Няма да се откажа.
мъгъл. Сега излизам от затвора. Да, вижте колко ламаво се случва. Да, тук ми показва някакви тъпи неща. Добре, това е защото за първи път ме фащат. Да, доста време. Какво ме блъскаш, бе, тапанар? Да, този ще бъде жертвата. Това ще остане без кола. Не. Тази кола е готина и дахо. Добре. Тя нещо се бият, сега ще ги подаря да аз тех. What the fuck? Нема се биете, бе. Да, точно минавам пред полицията, докато ме гони. Перфектно. Ако е, ще трябва да си взема чисто нова кола. Лошото е, че ме стреляха там и затова ми се строши колата. Сега дано не... Първо ще избягам. Ето, веднага имам демидж по колата, което е лошо. Добре, ето го това ванче. Сега ще видите как се прави. Добре, нека да помислиме. Не става. Добре, ще направим така. Вземаме тази кола. Препречил съм му път и ще го изнасиля. Добре, така се е блъснал. Сега е доста бързо. Ще се опитам, да, ще го настигна 100%, защото е супер бавното. То това ванче вече пуши. Ще настигна тази кола и ще я взема. Добре. Това е гадна мисия. А това е много здрава джипка или каквото и да е. What the fuck? Ще трябва да намеря и други коли, които да ги използвам. Още малко. Бам! What the hell? Добре. Това фейлна. За втори път фейлвам мисия. Не знаех че така ще стане. Просто...
се опитам последен път да я мина. То път ще успея, вече знам какво трябва да се направи. Да, просто аз щях да го открадна този ван, обаче не бях с подходящото. Не бях с подходящите коли. Трябваше да взема по-бързи и по-здрави коли. Ето този хамър. То това е патриот. Трябва да е хамър, все така. С него мисля, че ще успея нещо да направя по-така добре, обаче това вече беше зле. Добре, тия глупаци сега как ще завият? Кажете ми. Сега този ван ще дойде насам. То това са полицаи, да е. Мате. Ето сега гледайте какво ще направя. Добре, нека да си взема друга кола. О, ето това ще бъде перфектното. Тир. Вижте сега какво става. Направо ще го изселя. Та кола ще ти тръгне. Много полицай, обаче то бус е мой. Ела ми бе, пръки. А така? Само не трябва да го взриват. Да, аз съм близко. What the hell? What the hell, полицайчето? Браво на мене. Окей, това беше всичко от мен за този път. Този клип става май дълъг, защото 2 пъти фейлнах на мисията. Да, наистина ми беше доста трудна тази мисия. И благодаря, че гледахте и довиждане.